da na jest nic na mesu. I spa, i mamy w zeszytnym stoliku. I tu teraz brak tego. Czy się zwalisz nic? И тук това ни е целта. Значи ние ще разделим на техниката на два етапа. Да приберем една търка и е така да го прегърнем здраво. Оп! Или за кола. Да, стъпва ми се така. Без друго не бъдето постоянно долу. Нямаме да съдържа. Това е цялостното изпълнение. Сега ще ви го покажа пак. После ще почнем да работим един етап, втори етап, 5 минути и след това още 5 минути цялото обръщане. Ето, той ме атакува, остава долу. Диска го фиксирам. Оп, една назад. Тук го контролирам. Издърпвам, карам така. От тук, като не изпусвам краката, минавам долу до тръг. Прибирам една тръг. Хващам. Дали ще стиснете колана или така, ще спавяте да стиснете. Важното е тази ръка да остане отвътре, за да може, ако отвън ръката, то тук ще се подпре, не мога да го обърне. Затова натам, на където искам да го обърна, хващам ръката, стъпвам на единия крак и с този крак, която ръка държа, подсичам топ и сбутвам. Задържам. Това е цялото упражнение. Ние започваме с първата част. Единия застава пата, другия застава стойка. Фиксирам, контролирам. Издърпвам го насам, минавам го задно. Карам краката и го избутвам долу. Може да се опитате някой път, ай така да се опитам. И то, той, нали, веднага трябва да дойде с ръце също нещо, защото ако остане си тип, ще го първам да задържа. Айде, кой си започваме? Минаваме назад, вкараме на ръката. Нали стигаме до тук? До това положение. Контролирам го. Извъртвам се. Хоп! Ето, той минава върху мен. Цяло тук вече. Само правим така. Бутаме една ръка на вътре. Виждате ли всичко? Дали лявата или дясната, колко бутаме и хващам. Може и за колана, може и така ръцете, може и така. Важното е ръката от тук да не излиза. Пробвай да се изкараш ръката. Ето. Аз държа. Важното е една ръка да направя. Ето сам. Държа ръката. И потичам с този крак, която така съм останал. Например, ако сега не мога да ръка, аз го потичам с този крак, който на тази страна стъди. Хоп! Това остава по-добре. Гледам да ми спусна ръката и се обръщам. Още един път. Значи ти сега сте отдолу. Заставате така. Държим. Вирам ръката. Пащам го за с двете ръце и го прибирам в мен. Плътно, за да не мога да се тръгне да се изправяш. Ето, той се стяга, аз го държа. Стъпвам с един крак, за да имам опора, този крак бута. Другия подсича. Айде, още един път. Отдолу се, прибираме ръката, пащам го за едно.